Какво ста, хора? Аз съм Wonderful от СК Bloom и това е нов world на Survival. Ето, вижте. Village, Dungeons, добре, всичко е така. Цъкаме Create World и почваме да оцеляваме. Но как ще го кръста, зависи от бая му. Аре, де! Сега трябва да се ги на чънковете. Оу. Крап. Оу, what the fuck, тук няма чънкове, но както и да е, сега съберем малко сид. Трябва да правим много сидове, трябва да намерем. И за да почнем survival-а. Така. 10 сида ще ми стигнат. Още един, ето. Така да почнем, what the fuck, да почнем да събираме дърво. Да го чопим. Така. Сега ще направим пръчки, брадва. What the fuck? Още пръчки, кирка. Лопата задължително. Сега ще направим и готово. Това е всичко, което ми трябва. Набързо се развивам. То така искам. Искате survival? Ето ви survival. Така. И ето казвам. Какво да ви кажа сега? Знам, че ви е тъпо в момента и ще въртнете клипа. Докато не намерите, когато съм се развил, да гледате какво говоря, какво ще строя, какво ще правя. Но в този епизод няма да си правим къща. Защо? Защото така. Днеска почивка. What the fuck? Забравих да сложа шейдер. Color converter. Така. No more whack for here. И дърво. Така. Толкова дърво за сега не стига, ама като ми свърши брадвичката или до тази скопкам това дърво. Просто не трябва да остане празно дърво. Да го чопля. Ей, what the fuck? Ооо, гъба! Як баям. И знам как ще се казва вече Minecraft Wonderful оцеляване. Ето изчопках дървото. Падна ми и почаках. И саплинг. Саплинг. Yes, you are. Хоп. Така лопата ми трябва. Старата. Хоп. Хоп. Нищо не пада. Сега ще трябва да чакаме. Кой ще чака? Отиваме си копим на къщичката. Това трябва всичко да стане набързо. Опа, извините. Това с какво се чупка? О, да. Не! Не! Ето тук ще бъда. Ето тук ще се бъда. Преди тук. Ето тук, точно. Ето. Така.
Знаете ли защо го правим долу? Защото ще се наложи да се разширя тавана, например, и няма как да направя. А и така. Е по-удобно, ако тавана ти е нагоре. Омага един се разви толкова бавно, че за 10 минути се направи на брадва май. Ще ми трябват много кофички. И торчове и нова лопатка. Така. Трябва да си направим... ти купа. О, храна. Що мали. Не ми пусна храна. Какво става, бе? Какво става тук, бе? О, залегло ще има болно. Мали. Пуска бая. Джумпър. Да, нищо не пусна. О, тук ми пусна. Ама аз съм сляп. Ого, легло вече силно. Така, 5 кабелстоун. Тиваме набързо се. О, айде. What the fuck? Може да падна тук, бе. Не, бе. Е, тук ще поставя. Градин дейбъл. Бе. Аре. Кабел стоя. Лопатка. Защото горе. Така. Копкаме. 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 Трябва да стане широко. Колко... Да. Е, толкова широко ми стига. Така, така. Така, оу, клас. Така, се правим така и бам! Това ми трябва. Тук, знам, че ще ми виждате, ама такъв е живота. Сега ще завидите, сега ще проблемите в бъдещето. What the fuck? Регенерейт на съвремен. И според моите изчисления трябва да ставим 2 за един меч. Не, 5 остана. Тъкмо да е. За една брадичка. Така. Печката тука. 6 трябва да се направим. С тези 20 петици. Олегото. Трябва да е лукс, честно. Така легло. 2 легла ще ми трябва тук. What the fuck? Забравих врата да сложа. Вече нощ ли стана, бе? Fuck! Не, бе. Ей, what the fuck? Този скелет откъде е влена, бе?
Yes. Право. О, така. По-красиво. Да. В код. Difficult. Нормально. Така. Сложното е да е дърва. Ще почне се пече. Така виждате какво съм направил. Work on Sleeping Night. Ще си взема ябълката. Ще си взема няколко. Така бързо се развихме. Това трябва да посапи. Тя не вижда се. Аз съм правя на дърветата, къде да вижда се. Бам! Чупенци. Ай, стига, бе! Бързо! Хома! Атак! Каменен меч. Днеска нататък. Трябва да се наям, защото на едно сърце съм. О, епик! Две паразитки. Поставяме. Така, стане с мен. Трябва да ида да спа. Сколько ден. Да ходим да затушим малко скелети. Ще му побърка това. Oh crap. This is good. Вот. Така. Две. Хоп. Хоп. О, да. О, да. О, да. Yes. This is my home. Да, хора. Добре, хора, това беше за това клипче. Бързо се развихме и чао!